Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, ще играем криеница, но този път няма да бъде в града или гангстерския квартал, а на Санди и Грейпсид. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, ударете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Майко мила! Така, тъй като предните два дни, предполагам заради училището, наистина много малко хора гледаха предните две видеа. Затова искам и в това видео да напомня, че в видеото, което ще сложа долу в описанието, правим раздаване на ето тази мишка. Казвам го, защото искам да знаете и да се запишат максимално много хора, така че ако все още някой не се е записал, може да отиде да изгледа видеото и да разбере как да се запише. Също така, да не забравяйте, че днес от 20.00 съм нажива Facebook страницата ми, към която линк ще има долу в описанието. И ако търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гиране. 3, 2, 1, старт! Всички знаем сега къде се намира Васил. На майната си райна. Не. Сега ще видиш. Никой не знае къде се намира Васил. Сега ще го намеря първата минута. Откако не направя така, ако посредира се. Леко е! Опа! Била тяма малко. Не прецелих. Успех, монстър, да ме намериш. Сигурност няма да е тука, защото тук няма магазин за дрейк. Кой ти е казал, че съм тръгнал веднага от магазина? Не го му отекло това време, защото искаше да се премести в друг град. Забранена кола. Чакай, видях нещо интересно. Ангеле, това къде си? Не. Добре, провери колата, брат, проверяй колите. Абей! Аз не мога да се правя на NPC като монстра. Той монстра с цялата си наглост, докато не го обградят, се прави на NPC. Кой е това? Какво голя, брат? Това не е професионал. Значи няма да. Гол, освен да се съблека и аз гол, нали? Чисто гол, дай. Къде може да е, дяволите? Навсякъде, по света и у нас. Не можеш да си навсякъде. Имаш определено място, на което си. Трябва да разбера къде е. Трябва да разбера къде е. Аз си сменям колата, защото това ми е писано да го виждам. Пак ли си сел същото, с което бяга преди? Не. Знаеш какво ще направя аз? Аз за следващата криница какво ще направя? Една много добра идея. Ще си свържа само педалите. И ще давам газ с педалите, за да мога да карам бавно и плавно. Нали знаеш, че проблема не е за педалите, а за виването? Педалите плюс джойстик, значи. И готово. Вижда се как ми свети слънцето в очите на стрима, нали? Да, вижда се. Перфект. Кажи си перде. Нямам перде. Еми купи си, това ти казвам. Това ми, в момента съм в хола. И майка ми казва, няма да има в хола перде. Никога. Поправите тук. Аз съм штори и перде. И две. Браво, аз имам някаква завеса, брат. Е, така ще се вия сгънат. За жалост. Вах, ти вкусно. Колко за стрима. Какво казваш, шорти? Ай, забравяй на кола, не гаже. Това е едно бяло на позорец, колко да стрима. Кой е това? Атом. What? Какъв е шанса, ми кажи? Какъв е шанса? А, тия бъгите, дали са бързи? Бързи са, да, най-бързите. Е, така по чулото ще ми свети. Айде бе, Илко бе! Писна ми да те чакам. Брат, къде може да е въобще? Е, да. Време е да дадеш жокерче. Виждам... чилият. Ти може да това така да не виждам, голям. Така го вижда чилият. Така. Дай жокер като жокер. Виждам... преди малко се разминах, преди около 2 минути с един от вас, но не ме забеляза. С коя това беше? Забравих цвета. Просто ме подмина. Чудя се да направя едно нещо.
Не, няма го направя 6, но... Брат, принципно го намирам до тази степен, като обикалям за потре. Какво? Щупа на кола между Санди и Грейп? А, мой там. Добре. Бе, брат, те всичките са някакви плешиви старци. Ама те всички изглеждат еднакво. Еми, значи аз не съм човека, който е еднакъв. 10, имам. Или съм станал старец, устарях ли? Има един модел на чина и един модел на мишка. Injection, червен. Не, това съм аз, бе. Нямаш право с тая кола. Ангеле, това съм аз, бе. Ама нямаш право с тая кола. Чакай, бе, Джилко си бил това, значи... Injection, да, смени го. Чакай, бе. Аз не виждах бъги. Имаш чупен, в кой при малко... Виждам... билборд. Виждам голяма антена. И ние я виждаме. Или не антена, това какво е, бе? Не антена. Това бе подобно на антена. Значи такова на тър, стълб, огромен стълб. И там някъде. Там някъде до стълба. Бър, никой ли от вас не го е намерил? Ама смени инжекшена, бе, шорти. Това ще го смена, но тук има ли хубава кола да го е? Ама няма да взимаш хубава кола, това не е да си с някаква хубава кола, която ще го хванеш. Виждаме ни прекрасни 5 минути, които са минали. Това е в Санди Шорт със сигурност, защо просто някой не, на вас че никой не го търси там, нали? Аз съм там в момента. Тилото си двама сме, даже трима. Бе, тогава сам ли съм в Грейп Сийд? Ами, аз бях преди малко. Това се махна тук. Няма се нищо никъде. Може би, не. Аз няма да се учи, ако се лаким в кръг с него. Няма как да знаеш. Със сигурност това става. Само си мен сега това да го на монстър от тактиките, пип! Пип! Не, пак и същия пенсионер вътре. Аси! В том бусне да видя същия твой гнат си не стат, не съм съм зле. Вече съм видял няколко от вас. Абе брат, какво паят тия ботве, то ми покази среден пръст ме и бусна, бе! И аз бих ти показал среден пръст. А, не, нещо! А, аз не мога да се стреля през задното стъкло. Може би сполитава, която не е на мотела. Видях почти всички от вас! А, тук има изоставен джип. А, това бил на монстъра, да. Да, аз го виждам. А, не, аз виждам и не изоставен. А, брат, аз не мога да се засека с него. Ако съм... Ако е, съм минал покрай него, значи съм го видял. Със сигурност. Аз съм сигурен, че не съм видял нищо, да, за подозрително. Не би казал, че изглежда като останалите пенсионери. Imagine. О, това ми е най-доброто преструване ever, брат! Не мога да повярвам! Красота! Баш. Ей, какъв прекрасен залез, то се изтъмва направо идеално! Чувате ли лицата в тия на хората? Ай, гледам! Аз не виждам никой друг освен мен в там, на Грейпсийд. Еми, ясно в Грейпсийд, в момента аз не мисля. Добре, аз се разменям с Алекс, значи. Аз ще погледна по магистралата. Брат, в Грейп Сити нито виждам някаква кола далеч, която е с пиша с нито нищо. Всичко си е бейсик. Ти къде си в момента? А, хелло. Яко е идея, къде може да е, кое е тука? Показваше на Хитлера, чуй. Нямам си идея, бе, брат. Всички са мустакати или плешиви. И имат едно и също лице. О, някой в насрещу. Аз. А, чакай, това млад беше! За секретито. Я, чакай. Да, Васил. Карам за половин час! Карам половин час от него! Той карам след мене вата. Карах около... на ръка за... Малей! Не направихте. Той ще падне на водата. Я не го бутайте. Не знам го. По водата. По водата, да. Помага, брат, той. Брат! Аз умрях да се смея, карам сигурно около 5 минути зад някой и той си проверя всички коли. Аз си карам за него. Това е възможно да не го видите. Кой е? Разъм бе, аз проверям колите му добре. Сивото, сивото инфинити. Не, черното е. Черното. Черното е. А, вие гадове мръсни. Добре, поне се посмях доста. Разминах се супер, с супер много хора от вас. Покара се. Виж бе, пак ти правим контент. Зад Ангел. Да, защото... Не! Аз мисля, че това е Шорти, защото Шорти ме подмина. Аз на Шорти му свирнах. На Шорти му свирнах три пъти и той вика. Да, аз бях това.
И той си вика! Усъмник! Усъмник, защото три пъти свирна, викам, а това е не път са нещо много свирка се. Ама викам, айде. Мене... Тепи съм, Алекс, аз съм с най-бавната кола. Трябва да вие да го хванете и аз да го изпраскам. Не, че аз мога да го хвана. Ти можеш да сам кинга на топ път, в принцип. А, какво? Молдъв е тоя сам кинга, бе! Аз съм го пака, ай, сега ще видиш го пака. Е, сега ти си виж. Заби се, заби се на канавката. Айде. По пътя към канавката. Заби се, обърнал се. Не, не, не ме гърби, бе, глупак. Чакай, сега ще си честно, че... Продължава от тя към другата страна. Та, коя е отвратителна за каране. Зад него съм, в къста на някъде. Не, не, не съм. Бе, това слънце! Мале, това Санд Кинг колко е опи! Казвай, Алекс, къде е, че не съм преседване. Обърля го, къде е? Ай, пак то отдълер, бе, брат! Къде е, къде е? Алекс, кажете ли къде е? На нивата, по това мапа, буквално. Докато го имам цилиндъра, не знам къде е вече. Някой трябва да сме. Опитам да го убия. Ба големи цилиндъра. Брат, аз нищо не виждам. Къде е? Къде ще така, бе? Ето го! Ето го, ето го! Ма къде? Блъсваме на главния... О, да, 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 да. Между канавка, да. Как ни се измъкнах тука? Каква канавка? Ами от това към... На нива върхам... Нивите, брат. Там де се бустнахме ние, монстъра. Там де се бустнахме ние. А, окей. Чакай, аз се виждам в поливо. А, ето би, ето би! Здравей! Сега ще го предскреш. Ето, в нивата съм. Смених школа. Подгониха ме, патруки! Кажи често, бате! Кой не си маха полицията, бе? Аз няма маха нарочно, за да те подгонят. Да. Ако ме убият, ако ме убият полицай, не знам. На формулата на монстъра е. На монстъра. Формулата е моя. Моя. Брат, толкова ми е тъмно, защото съм се навел. Здравей, Васи. Да, така ли, окей. Колко време имаме? Моля бе, да гърми ме. Може, той Алекс почва и преди времето да ме гърми, по принципа ма се тая. Брат, тя бото, бе. Напред си продължава, виждате ме. Минавам фляло на урака, бе. Не, всъщност не минавам. Виждам го, виждам ви. Аз съм на главния път. Слизам. Слизам. Не, чакай, не съм с пистолета. Е, бате, кажи честно, бе! Бати, трай хардъра, мръсен си, нямам да коментирам. Чакай, какво оцелихте просто? Да, оцели ме! Оф, ами, за жалост, монстъра не успя да си спечели неговата криеница. И затова реши да трайхардва и да ме убие максимално бързо. Въпреки че знаете, когато той се крие, аз гледам почти да не го стрелям. Само и само да стане по-дълга гонка и по-интересно, но както и де. Доволен съм от това, което се получи. Надявах се на още малко по-дълга гонка. Ако видеото ви е харесало и искате още криеници, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай! До следващия път!